Хартиено изкуство и скулптура в едно взаимно изграждащо се присъствие. Това е първото усещане от древни послания. Изложба на Даниела Тодорова и Тодор Тодоров в галерия Финес. Изложба, на която предстои дълъг и далечен път. Всъщност този проект сега реално ние му правим дебют, но той е така като идея се зароди още преди няколко години. И това беше съвсем естествено, защото в нашите пътувания, в представянето на други проекти, всъщност ние забелязахме, че за България не се знае много, а пък за огромния принос на българската култура от дълбока древност до настоящи дни наистина огромна. И всъщност тогава си казахме, защо не направим един такъв проект, който да представя това огромно наследство, което ние имаме, по един съвсем нов начин, разбира се, т.е. през нашето лично изкуство. Защото музеите си имат друга концепция, ние сме също така различни от тях. И сега всъщност е прекрасният момент да стартира този проект, защото, както всички знаят, до година ние ще бъдем председатели на Европа. И всъщност това е един страхотен шанс или възможност наистина да обърнем прожекторите към нас, към нашето историческо минало и всъщност това, което сме сега. Първата среща обаче за радост е тук в България и всъщност точно българските зрители са първите, които разчитат посланията на тази изложба. Какви са усещанията от този първи контакт, които сигурно ви правят любопитни за следващите срещи? Много голям интерес има към проекта, много хора, което е радостно за нас, много колеги дойдоха да видят това чисто ново начинание и отзивите са общо взето положителни. Вие сте много силни индивидуалности. Сигурен съм, че това е по някакъв начин конфликтен момент в събирането, в устройването на съжителството между творбите ви. Ами за мен никога не е имало конфликт. Напротив, аз мисля, че в контраста има една вълшебна хармония, да, едно предизвикателство, защото всъщност цялата Вселена, всичко е изградено на принципа на контраста. И всъщност ние, освен, че той е мъж, аз съм жена, той е скулптор, аз съм живописец или график, всичкото това наведнъж, но някак си съпоставянето на различните материали, както и целият проект е изграден всъщност от три елемента, и това е бялото, светлината, доброто, приказното в света, оптимизма, сътворението и черното, което всъщност е строгостта, материализацията на нещата, посланията от тези скрити далечни векове, за които ние много малко знаем, справянето със страха и с тъмното, не бих го нарекла лошо, и третият елемент – златото, божествеността, защото ние самите сме творение на божественото във Вселената. Това, което правим, не е само наше, аз съм убедена, че даже идеята за този проект не е точно наша, някак си тя ни е дадена. И всъщност аз много вярвам в това, че нещата, за да са истински хармонични, трябва вътре в тая хармония да има и парченци индивидуалност. Иначе няма как да се случи. Искам да допълня само, че това е проекта, имам предвид проект като експозиция, в който с Даниела най-добре се сглобяваме от всичко, което сме правили до сега и най-добре се допълваме. Даже и ние двамата не знаехме какво ще се получи, като подредихме експозицията, се зарадвахме. Знаех. Да, и ще кажа защо знаех. Защото така в нашия общ съвместен живот, мисля, че отношението към неговото творчество от моя страна е много по-дълбоко, даже в известен смисъл, отколкото той сам самия възприема произведенията си, защото той ги прави в различни периоди. Докато за мене те са неща, които носят съвсем други послания и някак си мисля, че до голяма степен и в моето творчество той е изиграл много голяма роля и е повлиял със своите скулптури. Така че постепенно в нашия съвместен живот вероятно се е получила и тази симбиоза и то съвсем естествено, някак си аз като по-малка съм се така присламчила леко. Къде отива изложбата след галерия Финес?
Така най-напред много съм щастлива, че точно в Инес, не само че името е прекрасно, но това е едно пространство в сърцето на София, което наистина говори за красивата България, духовната България, богатата България. И всъщност след това предвидено е да отиде в Страсбург, да отиде в Париж, след което в Бразилия, в Сао Пауло, Нове Оризонте и столицата Бразилия. Вече имаме покани за Япония. В момента преговаряме също така с Корея. И в Израел вече има две покани. Едното е за Тел Авив, другото е за Хайфа. И в момента обмисляме и разни други потенциални покани. Но това не е толкова лесно, за да може една такава експозиция да обиколи навсякъде. Така че според предложенията има вероятност проекта даже да го разделим на две. Той тук не е показан целия, той е доста по-голям.